Здравейте, приятели, и добре дошли в SM Autos. Днес ще разгледаме един много интересен автомобил BMW F44 Gran Coupe, който се произвежда от 2020 до 2024 година като 4-врато купе в Германия, разбира се, но също Тайланд, Малайзия и Индонезия. Платформата е добре познатата ни UKL2, която споделят много модели на BMW и на Mini и попада в сегмент C, т.е. средни автомобили. Имаме предно разположен напречен двигател, като се предлага с два вида бензинови и два дизелови агрегата. Днешната версия е оборудвана с 1.5 турбодизел, всъщност Twin Turbo, който предоставя 150 конски сили и 350 Нм тяга. Да, това не звучи впечатляващо, но далеч не е така и след малко ще разберем защо. И разбира се, типично за BMW, тази реактивна щанга или разпънка, което ни подсказва, че имаме много добър перформанс и пътно поведение. Имаме три вида скоростни кутии, 6-степенна механична, 8-степенен автомат на iSIN, както е днешната, което ме озадачава защо не са избрали ZF, тъй като ZF8 е най-добрата в момента скоростна кутия в света, и 7-степенна с двоен съединител MDCT. С дължината си от 4,52, широчина от 1,80 м и тегло от само 1470 кг се очертава да бъде доста забавна кола за каране. Фаровете са LED Technology, изключително прецизни и интелигентни. Окачването е изключително здраво. Отпред е независимо, отзад е независимо многолостово. Имаме предно задвижване или X-Drive 4x4, като при X-Drive поддръжката е по-скъпа, тъй като трябва да се обслужват редовно раздатката и диференциала, и като цяло предното задвижване не е лошо и е по-евтино за поддръжка. Като цяло BMW-то е много здраво, но е една спортна и прецизна машина, затова трябва да се обслужва като по часовник. Вериги, масла и всичките останали консумативи трябва да се правят на време. Също така днешната версия е изцяло с M пакет, M брони, M салон и M джанти. M-ковите 18 са наистина много красиви, а с гумите от 225/40 вози комфортно, като същевременно е много стабилна на пътя. Спирачките имаме няколко размера, но като цяло спират превъзходно. Спрямо предшественика F22 багажника е пораснал с 40 литра и вече е достигнал обем от 430 литра. Като бонус имаме и мазенце, което осигурява допълнително място. Още с отварянето на вратата виждаме, че материалите са наистина много качествени, типично за BMW. Конфигурацията е 4+1 места. Спрямо предшественика F22 пространството наистина е пораснало. За човек с ръст 1,73 м смятам, че е изключително комфортно, дори за дълъг път. Както казах, материалите, освен че са качествени, са изключително приятни на допир. За съжаление нямаме климатроник отзаде, дори климатик. Имаме два USB порта. Подлакътник стандартно с два къп-холдера. Трябва да отбележа, че M-ковият салон наистина е много красив и чувството вътре е невероятно. Хайде да видим как е отпред. Вратите се отварят изключително приятно и плавно. Имаме наистина технологични подобрения спрямо предшественика F22. BMW са направили една много приятна дигитализация, например 9,2 инчовия head-up дисплей, както и централният километраж е изцяло дигитализиран. Имаме няколко мода и настройки, като настройките на автомобила ще ги разгледаме в движение. Интериорът наистина е много стилен и елегантен. Жабката е изключително лесно достъпна и практична. Като цяло колата се усеща много компактна и събрана, което е изключително приятно. Подлакътникът също не е малък и е на удобно за нас място. С приложението MyBMW имаме отлична свързаност с автомобила. Можем да го отключваме и заключваме през телефона, когато сме си забравили ключовете, например, както и да проверяваме за налягането на гумите и интервалите за обслужване, които наближават. И не на последно място можем в реално време да видим къде се намира нашият автомобил. А сега, приятели, искам да ви покажа от първо лице какво е усещането да шофирате BMW F44. Освобождаваме електронната ръчна. Поставих нарочно така гумите. Изпитанието за завиване или недозавиване.
Впечатляващо в случая е как автомобил с предно задвижване завива толкова прекрасно. Рейката е електрическа, но изобщо не се усеща като такава. Изключително плавна, мазна и много приятна за въртене. Колата е оборудвана с всичките системи за автономност и безопасност, като Distronic Lane Assist, автономно паркиране, разпознаване на умората и така нататък. Списъкът е много дълъг. Повечето са опционални. Този малък двигател ускорява от 0 до 100 за около 8,5 секунди, което не е впечатляващо бързо, но пътното поведение след малко ще видим как се държи. Най-интересното е, че разходът е около 4-4,5 дизел, което си е направо прекрасно. Емковият волан се усеща прекрасно. Както казах, рейката е електрическа, но се усеща като хидравлична, изключително директна, с много добра обратна връзка. Имаме 3 режима на шофиране, това са Еко, в който колата се променя драстично. Всъщност в трите режима разполагаме с 3 различни автомобила. При Еко бих казал, че благодарение на електромагнитните амортисьори колата се усеща като Мерцедес, изключително плавна и приятна за каране, изключително комфортна. На комфорт се подразбира, че би трябвало колата да е с също комфортни настройки, но става малко по-директна. И накрая отиваме на спорт, където колата затяга всичките си системи. Чувстваме като залепена за пътя. Имаме чувство, че може да си даваме газ до безкрай, което е малко подвеждащо, защото наистина в това BMW скоростта не се усеща по никакъв начин. Примерно на магистралата може да караме с много по-голяма скорост, отколкото е разрешено, и няма да усетим по никакъв начин. Проблемът е, че заради предното задвижване при доста висока скорост се усеща недозавиването, което съвсем не е така, както ви показах при ниски скорости. Смятам, че като комфорт и обезшумяване колата е 10 от 10. Също така трябва да отбележа, че пътувал съм с този автомобил надълго като пътник и съм пътувал като шофьор и разликата е драстична. Бих казал, че като шофьор не само, че не изморява, а не зарежда с много емоции и усмивки. Направо действа като хапче против депресия и всякакви лоши настроения. Lane Assist може както да ни предупреждава, така и да прави корекции вместо нас, но като цяло не е добре да му се доверяваме изцяло, тъй като при по-остри завои, както е тук, например, се изключва без да ни предупреди, както при всички останали автомобили. Иначе поведението по завоите е изключително прекрасно. Кренът е изключително малък, т.е. колата почти не се накланя. За мен единственият минус на тази кола е, че нямаме опция с задно задвижване, а се предлага или с предно, или с X-Drive 4x4. Въпреки това, заради късото си междуосие, както и компактните размери, смятам, че това е една от най-забавните коли на предно задвижване, която може да караме и да си позволим, тъй като втората серия не е чак толкова скъпа за обслужване. 8-степеният автомат сменя изключително плавно и приятно, но като цяло ZF е по-здрав и не знам защо тук инженерите са заложили на японският Aisin. Много ми допада на мен факта, че освен дигитализация, интериорът е запазил голяма част от физическите си бутони, като например управление на климатика, подгреви на седалките, изсушаване на стъклата и така нататък, както и имаме кодове от 1 до 8, като със всеки един бутон може да си изберем функция. Например, при едно се свързваме с Apple CarPlay, с 2 сме на настройките на автомобила и така нататък до 8. Може много лесно да си го персонализираме, както и бордовият компютър се командва от лоста отляво и можем да си наблюдаваме в кой режим се движим. В момента сме на спорт, да гледаме моментният разход и нивото на акумулатора, данните за последните 46 000 км, всъщност на колкото е този автомобил, както и най-интересното за спортистите, наблюдаваме моментните нютон-метри и киловати. Сега, приятели, ще пробваме автономното паркиране. За целта даваме десен мигач, въпреки че караме BMW, след което отиваме на задна и натискаме P. Понякога се справя перфектно, друг път не чак толкова, затова ще придържам леко с крак спирачката.
браво BMW, чудесно се справи. Ето, че дойде време да си кажа финалната оценка. Като цяло BMW F44 е оценен високо от критиците по целия свят. Около 7,5 от 10 звезди. Критикуват го основно заради управлението на въртящия момент, тромавост на осите, както и заради забавяне на турбото. Смятам, че тези неща не са толкова ясно изразени и не е някакъв сериозен проблем и аз го оценявам дори още по-високо. За мен BMW F44 е един много забавен и приятен за каране, младежки, семейен, дамски, какъвто поискате автомобил. Харесайте, споделете видеото и се абонирайте за канала, така помагате да се разрастваме и да се подобряваме. Благодаря и до следващия епизод.